интерпретация на тренировка за канадска. Тренировка за канадска, Да. след това Тренировка за канадска Светли. с байка на задно. Давай, И Светли. меню. Първо заставаме така, лягаме си, все едно си почиваме. Но всъщност не си почива. Взимаме И почваш в да единия край пробивачката. тежестта. И сега Накланяме карай леко, като влад. свиваме китката и даваме нагоре. О, Тренираме предмишници. този е изверг. Така 3 пъти по 8 Или И 2 пъти по сменяме. 1. и сменяме с другата ръка. Като ветрец ви. Като ветриец. То няма са много слънце. Пак така, Колко свиваме часа? китката и започваме. Абе ти знаеш, че е 2 без 10. Светли на пехота, бе. Бате между другото, едно така си прави клипчето на патката. Добре, снимай мене. Ето тук ти минава, какво я виж? Тренировката за отвътре.